България. Унзери Фломарт. Не е Сенко, да, ще минем през пазара. Тути фрутите. Да. Открива се всеки вид плодове. Ама аз не съм виждала, не си да толкова пълен пазар. Ма ние ще минем пак така, отвътре ще излезем. Я дай. После си взема царвица, като минем. Е, така ще ме снимаш, като ти вземам царвица отстрани. Оле, колко топло, още сега става топло. Да взема на оня. Какво да му взимам, бе? Си излиза и влиза пак. Кой? Защо? Къде ще излиза и ще влиза? Вътре докато се седи, с обувани църкви. Обаче не се плъзга. Дама, ти ми каза страната. Супер. Другата седмица ще дойда, брат. Добре, тук съм, айде. Ако може да бъка? Ти искаш нещо, ще ти купиш. Е така, толкова не трябва да му купиш на татко. Е така. Бинокъл. Толкова сме изморени, че направо краката имам чувство, че не ме слушат. Сериозно съм. Върва, обаче не си ги усещал за все едно. Търсят да седнат някъде. Тия са интересни, я да ги видя, мекички ли са? Са меки. Мъжки, няма значение да ги са. 41 или 42. Ако е между 1 и 2, по-добре да е двойка. Каква е цената? Тези 12. Иначе 6 лева, 7. Има от 6 от 5. Това е много добре, цялото. Доволно трябва да теглим пари. Или с карта не... Да, карта. А да идем да... Аз имам, ама... Чакай да видя, не само евро имам. Евро няма проблем, бе, евро, няма проблем. Пак ще ми го дам на 2 лева. Добре. Кой номер да си дам? Ами, кой 42-и, по-добре. 42. А, Дай така. една турбичка, мама. Опа. Дай бе, ще се отрепим, мама, но аз се присягам нататък. Ще имаме само 20 лева. Ние нямаме зор, дошли сме на пазара, така че... Ето. 8 лева трябва да. Дошли сме да Не така? Да, Че топлото ма напека, май вече. нормално. Гледайте, госпожа, ако не... Аз ще сменя, защото сме... Живи и здрави. А, така, супер. Аз ще ги нося, давай, върви ти. Да. Добре, ти що не си?
Що? Вроде удобно. Това изкуствен козляк. Май тук. Дай го такова да дадеш. Аз сега си държате. Да има друга. Да има, викам, и друга перспектива. Чакай, малко. Как ще я държиш, само ще наклона малко надолу. Така си едно си. Какво снимаш? Аз не искам да се снима нещо. Ето така толкова на трябва купиш на татко. Дай да му снима, да му покажа после. Чай да питам колко пари струва. Здравейте. Тук пише 135. Аз сега ще да питам, а ги видях. Да. Не, аз тията, които видях. Не, той ще... Аз за баща ме, но той ще иска голяма. Тази мултимедията е хубава. С всичко работи, нали? С радио, с светомузика. Добре, благодаря много. Ще ти взема една блузка с тигър. Да. Айде да прехвърлим от другата страна. Ела. Оценко ли ще идем кюфтенца? Какво? Оценко ще идем кюфтенца. Ето кюфтенцата са по-нататък. Знам бе. Той че се гюзути е в кадър. Голяма работа. Тя камерата снима много широк къгъл, така че... Тя ми парите направо да съм... Да. Дай ми парите да могат после да си снимаш, ще ме снимаш къде взимат кюфтенца. Чакай. Тя нали ти... Ама те колко са, те не ме... Кое? 7 лева имам, аш ми стигнат, ма. 7 лева за 2 кюфтета. Аз ще съм по тебе, да. Няма ли да ми стигнат 7 лева? То колко ще е едно кюфте? Не знам, 1,50 ли, 2 ли е. Ми 2 да е, 6. Така. Така просто, кой ми се снимам и после направя едно хубаво видео. Искаш да те покажете? Или искаш Микрогонче. количка? Ей, тая от сбир ще нам направи тази. Коя? Ето как се казва. Тук имах една съученичка Елена, ето си беше. На 23 септември, да. Знам, да я пия. Да говори ми нещо, ама... Елена обаче не помня как се казваше. Тя майче беше едно дете на майка и баща. Дед мой.
Десмайо залязал. Нищо не направиха от него. Като вътре живеят сигурно хора, гледат щупени стъклата. Беше лошо времето, ама Също ти да си взема такова царвица една кутийка. Дай и тази чантичка, ние му това. Що? Така ли ще вървиш? С пътъците, ма? заповядайте, не подминавайте ефтинията. Ефтинията е тук при мене, кой беше. На къде вървите, момичета? Тук е лака, ефтинията е тук, не? 3 дена няма да купувам. Имам. Ама не, аз имам, а за Бургас. За Бургас. Аз ти дам. Чисто нови са. Ако достати нещо ми ги е пипал. Ева да си взема царвичка. Как мислиш? Виж ли, става колко топло става. Ти какво ще купуваш? От чайки не искам да си взема това за дели си розици. Първо, това ми е старо. И второ, не го знам къде съм го денал. Колко ти дълго? Bakarsınız, dedikodu yaparsınız. Siz yaptıkça... Дай bakalım ondan. Hadi ben mi? Olsun mu? Дай ми. О. Зелени са. Тя е нагласа на системата как е. Точно така е. Има здраве, ама няма. Пресна стока, 2 килограма, 3 лева. Шума ли? Тук, чай да го вземем, че е топло. Това за 3 лева. Нали? Найдем. Трябва да седнаме там на... Има ли пейки? Ей, там е пейки. Айде, ела да седнем малко. М10 на камерата и ще пусне пост пак.
Аз ще ида от ето, Сенко ще взема едно кебабче. Чакай да взема 1 килограм. Да. Значи на едно място искаме една филийка с 2 кюфтенца. На филийката 2 кюфтенца. На филийката ли ги искаш или овчиника? Здравей. Кажи. Не, аз се питам. На филийка ли ги искаш или? Където да сложи? Както е, дай слагай в това. Отдолу да има нещо подложено. Нека да е в тарелка, Така. да не се омажеше. Добре. Друго какво? И искам в 2 филийки хляб, Така. 2 кюфтенца. Нека да седи, ще направим сметка. Че Добре. Да. Тук сега отгоре ги Да, директно. Да. Това става ли? Няма значение. Добре. Така, и още в 2 филийки хляб искам такова кебабче. Да. Едно или 2 кебабче? Ами, айде да са 2. Ето почвам. Какво бе? Какво е сложено? Ето, да бе, сега голяма работа, че са на пода. Така, това ли е сега? Да, това е. Добре, 2, 4, 6. 6 са 9 лева. 9, 10, 11 лева. Заповядайте. 11. Добре, 11. Искаш ли лимонада? Червено ми вземе. Добре. 12. Червено взимаме на още. 13. Охо, чакай. Да. 12. Момент. 14. Добре. Нали така? Да. 14. И 1, 15. И 5, 20. Аз докато правих сметка вие... Аз взех още едно. Да, няма значение. 20. 20. Така, сега, в тарелка... Не, така ще ги взема, направо не ги затваряш. В това не. Не, аз ще ги взема директно. Добре, нямаш проблем. Така, Заповядай. така. Те 2 и това. Приятна работа. Всичко добро. Чао. Идем да седнем да Ай, ги капнем. ела. Ей, нацапах се. Слагай там на мост. Оха, 2 кюфтенца. Аз ще оправя. Сега попаме. Това свет да работи ли? Работи, супер. Защо така криво, ма? Какво си направила? Да, бе. Оха. Майче се нацапа, гледай с кифтето. С кебабчето. Не, за Ще пътувам с другата. те са люти. Люти? Защо? Защото... Знаете кебабче, ако искаш? Не. Това какво е лимонада? Е това фреш лимонада. Кебабче. Чифте. Там се събират са нашата мала. Гледам, че Колю, Литка. Само Данчо е. Той не ходи с теб. Те не са моторанги. Той си ходи с неговите. Вчера точно това е направил. Бил си, си е пия кафе. Кой? Баща ти се спрече.
Те вика, направихме малко младо. Ау, люто е. Да си шап. Ти люто не ядеш? Не. Обичам умерено люто. Ама не ми харесва. Може би се наядох. Нямат нищо общо с сенкови. Не знам на сенковите. Какви са, ма до вечер ще да вземат на сенки котлетка. Той не пише дума. Не знам, трябва да питаме. Да, пише за вкъщи. Храна за вкъщи пише. Дали работи след обяд? Защо да не работи Той след? май само не работи през седмицата, защото много хора идват от базата. И така не ми харесват. Да, сериозно съм даже. Ами виж разликата каква е. Опашката ще разбереш. Анфанг war lecker, aber jetzt ist ein bisschen... Ако го вземам, ще направя компромис със себе си. Да ям. Аз не ям люто и това за мен е направо устата ми е пламнала. Ще пием оркопрол. Не мога да го ям. Опитах, обаче не мога. Чакай ми честен. Прасето ще изде всичко. Дешевайн е се налез. Не. Немци. Ще изде само хляба ли, или само кефтет? На теб ти хареса кефтенцо? Не. Малко 1,50 да бъде. Има кошма. Там. Дадем да видим такова. Аз нощи съм изела само един таратор. Даже не го изядах с 300 зора. Thank you.